човек, който е далеч от вас. Тук излязоха много пентакли. И крал пентакли, и есо пентакли накрая. Това ми говори, че е някой стабилен мъж, който не сте заедно с него, но тук предстои близост, защото той е вложил много в тези отношения. Бил е сам до сега, в смисъл самотен. Другото няма значение с кой си около теб, но се чувствал самотен в леглото си и е заложил много да работи за нещо да се случи с вас, към вас. Вие да сте му също един от тези пентакли, в случая бисери, перли. Вие сте перла в живота. И тук вече мисля, че се очаква близо с този човек, защото той е хем крал пентакли, хем император. И по тези карти мисля, че всичко ще е хармонично. Ще бъдете заедно. Тук е сякаш ходите по вода. Ходите и двамата в дълбоки чувства. И очаквам тези всички перли, които той се е трудил за тях, пък може и вие. Вие също го желаете това нещо. И от тези многобройни перли ще стане ето тази една голяма чувствена любов. И леглото му няма да е вече празно, няма да е сам, както тук. Вече ще бъдете двама. Има и две лъжички. Едно цяло.